Следващата точка от дневния ред е точка 16. А именно предложение с входящ номер 479 от 20 юли 2012 година от Иван Антонов относно обявяване на публична общинска собственост в частна общинска собственост на УПИ 2-1678 обществено делово обслужване от квартал 79, находящ се в село Белзем, област Пловдив, с площ от 351 квадратни метра. Отново комисия управлява общинската собственост. Господин Ячев. Господин председател, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на общински съвет Раковски да бъде променен начин на трайно ползване на цитираната сграда от публична в частна общинска собственост. Благодаря. Добре, да вземем мнението на кмета на село Белозем, на кметство Белозем. Господин Тачев, вашето становище? Да. Благодаря. Някакви въпроси? Само да. Аз ще ни ще разговаря с кмета за темата. Очевидно се може да правим отношение на него, да се става. Мога да разбраме вече, че ще правим на това с този пункт. Значи в този пункт, който е така, не те стане, не стане, не стане, не стане, не служителите на общинска администрация да съставят малко, имате предвид. Благодаря. Някакви други въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков. Да. Мария Александрова. Мария Гиева, да. Йосиф Ячев, да. Георги Пачов, да. Божидар Замяски, да. Виктор Зунов, да. Петър Романов, Младен Кьолов, да. Нина Недева, да. Петър Антонов, да. Йовко Патазов, да. Венета Лачева, да. Лалка Николова, да. Йордан Неделчев, да. Атанас Димитров, да. Мария Джатова, да. Против, да. Тошо Бумбин, да. И Тинка Загорчева. С 17 гласа за, 3 против и 0 въздържал се, предложението се приема. Необходимо мнозинство от 2/3 го имаме. Следващата точка от дневния ред е точка 17. Докладна записка с входящ номер 452 от 26 юли 2012 от Иван Антонов относно отдаване под найем на терен от 90 квадратни метра по член 56 от ЗУТ за поставяне на ВПС по схема, находяща се в имот 502-9588, улично пространство в квартал 67 по плана на град Раковски. Отново комисия управление на общинската собственост. Какво е вашето становище, господин Ячев? Да благодаря първо за най-хубавите доклади, които са в нашата комисия. Моля. Становището на комисията е да не се одобрява поставянето на ВПС на цитирания имот. Става въпрос за центъра на квартал Сахирово. Предложението от господин Митов. Става въпрос за заведението Данит. Искаха да изкарат няколко маси от вънка. Така са обсъждания. Комисията не е дала съгласие да бъде поставено ВПС. 4 са въздържали и 3 са против. И 3 са против. Добре. Някакви други мнения? Някой, който да е за? Очевидно няма. В такъв случай преминаваме към гласуване. Аз гласувам въздържал се. Гласувам предложението на кмета. Гласувам въздържал се. Борис Стойков. Мария Александрова. Извинявам се, не чух. Мария Гиева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замяски. Виктор Розунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова,
Йордан Невелчев. Атанас Димитров. Мария Джатова. Тошо Бомбин. Итинка Загорчева. С 11 гласа против и 9 въздържал се, 0 за, предложението не се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 18, а именно докладна записка с входящ номер 476 от 21 август 2012 година от Иван Антонов относно одобряване на маршрутно разписание на ученическите автобуси за учебната 2012-2013 година и финансиране на маршрутите, неподлежащи на компенсиране съгласно наредбата, наредба номер 2 от 31 март 2006 година. Комисия образование. Какво е становището на комисия образование? Господин Замяцки има ангажимент в момента. Значи комисия бюджет и финанси. Какво е вашето становище? Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет и финанси разгледа докладната записка от господин Иван Антонов и с 6 гласа за реши да предлага в Общински съвет да приеме докладната записка. Благодаря. Присъства директора на училището професионална гимназия Петър Парчевич, господин Карпаров, който иска думата. В интерес на истината, правилото, малко така извън протокола, правилото да гласуваме даване на думата се оказва, че отдавна отпаднал от нашия правилник. Не знам кога се е случило. Съвсем наскоро го разгледах подробно. Така че думата се дава от председателя на Общинския съвет. Смятам, че вече тази процедура е излишна. На времето може би била актуална, но в момента смятам, че няма смисъл да ограничаваме гражданите да се изказват. Естествено, по усмотрение на председателя. Така че дам думата на господин Карпаров за изказване. Заповядайте, господин Карпаров. Което аз бях възложил на господин Земярски като общински съветник, тъй като реално аз нямам право да го правя, на една или на двете от комисиите, които участва той, да го предложи, след като бях запознат от госпожа Пенсова с варианта на маршрутите. По едни или други стечения на обстоятелствата не можах да присъствам на комисиите, на заседанията на комисия по образование и комисия по бюджет и финанси. Все пак, за да стане ясно на хората, които са в тези комисии, за какво става въпрос, с две изречения искам да се отклоня, да кажа, че в момента, предвид демографската криза, сме в най-тежкия период, особено за средните училища. Значи поне още 8 години за град Раковски върви спада в раждаемостта, включително до набор 2005. Докато детските градини вече излезнаха от него, училищата, основните, може би до година ще приемат първия по-голям набор. При нас, средните училища, ти първа предстои трудното. Аз поех преди 3 години училището с 280 човека и с помощта на целия колектив, с неимоверни усилия мога да кажа, че и с това, с помощта, че е имало автобуси, основното нещо, което ние сме изтъквали пред гражданите, пред хората от селата, пред учениците, транспорта. Ние успяхме да съществуваме в момент, когато навсякъде спада е явен и то два пъти с 320 ученика в последните години. За тази година имаме 86 пътуващи ученика. Говоря от Белозем, Шишманци, Парчевич, Стряма, Момино, Ръжевоконаре, Падарско, Борец. Нещо, за което преди 3 години говорихме тук или 2 в тази зала, че реално училището трябва да започне да приема ученици поне от близките населени места. Факт е, че около Пловдив, значи големия изяжда вече малкия. Факт е, че около Пловдив в общините няма средни училища. Родопи няма средно, Марица няма средно, Стамбулийски няма средно, Калояново няма средно, Съединение има, но няма прием.
такъв прием започва да няма в Брезово, вече 2 или 3 години няма прием в средното общообразователно училище. Садо с една паралелка само стана, тук е Лалка от Белозем да каже, че и те тази година имат проблем само с една паралелка, да не кажа как ние сме оцеляли в това време. Явно е, че без пътуващите деца нещата няма да се случат и варианта е в Раковски да няма средно училище. За да се запази то училището, не ние тези, които сме там, нормално е да има транспорт за тези деца, от които, значи от 70 и няколко пътуващи от Стрям, 60 и няколко пътуващи от Стряма и Момино и района нататък, 7-8 са българчета, повечето са ромчета, какво да им взема, за да ги докарам на училище. И за да знаят съветниците, значи ние плащаме транспорта на децата от Чишманци, имахме и 2 от Белозем, тази година са 4, също го плащаме. Сега ни се предлага да плащаме втория курс, ще го платим. За детето, което е отръжило конара, също ще платим единия курс, сутринта от да бъде докарано до Падарско, просто родителите поеха ангажимента да го карат, но след обед няма как, те са на работа. И нашето предложение е просто автобусите да продължат. Аз, нали, не мога да се боря с мнозинството, не искам те да бламират кмета, просто моята молба е, ако може господин кмета да направи друго предложение, автобуса да ходи до сутрин и следобед до Борец, а следобед само до Ръжево Конаре, километрите, разходната норма, говорим за 1 тон нафта. Давам този 1 тон нафта, за да се движи автобуса, както ще осигурим и горивото за транспорта за втория курс, който ще вози децата от Стряма. Няма как да ни спомена, че чухте колко други средства за път ни трябва да осигурим, колко други средства осигуряваме за ремонта, който протича в момента, непредвидени, но поне за тази година ще издържа. Моята молба е да има транспорт, за да може до година от тези населени места да дойдат много повече деца. Факт е, че преди 5 години или 6 дойдоха първите деца от Стряма, сега виждате колко е бройката. 60 и кусур пътуващи от Стряма, Момино и нататък. Тук е кмета на Момино. Той знае колко деца ходеха в Брезово и другаде. Ходеха една година, спрат и сега всичките са тук в Раковски. Искали с по 1-2 години. Просто моята молба е, аз осигурявам, така или иначе никой няма да на обеси, че ще върви транспорта, ние ще платим горивото. Още повече, долу-горе Ръжево Конаре е направо си е по-близо до Раковски. Да. Разбрахме аргументите, благодаря за предложението. А колкото до децата от Ръжево Конаре, Падарско и Борец, дори да спорим тук с него за километрите, дали е по-близо Борец до Раковски или до Брезово, където има средно училище, както и за Ръжево Конаре, отговора, който получихме от Министерство на образованието е, че понеже бройките са единични, нали, говорим за 1-2 бройката или иначе финансиране за тези курсове няма да има. Колкото до предложението на господина Карпаров да поеме поне разхода за гориво, ако Общинския съвет е съгласен и склонен и е наясно с ситуацията, аз нямам против, нали, да осигурим превоза на тези деца. Това по някакъв начин ще наруши ли съществено транспортната схема? Ще има ли усложнения в извозването на децата? Ами десетина минути, надявам се, че ще се опитаме някакви да вместим тук в графика, дори и мъничко да се закъсне в гимназията. Добре, благодаря. Господин Антонов, вие? Изразявам също становище като госпожа Пенсова. Оставям това предложението на господин Карпаров да го решите вие. С едно уточнение, че сутринта коментирахме с госпожа Александрова за промяна на 2 курса от Белозем. Пред мене го няма транспортното разписание. Мисля, че курса от 12.40 трябваше да се изпълни в 13.30 и другият следобедния в 15 часа вместо в 17 часа. Да. Това като забележка. Да. Това сме го уточнили.